Здравейте, аз съм адвокат Ивайло Юруков, водач съм на избирателната листа на 23-ти район на коалиция Център. Ще работя за премахване влиянията в съдебната система и за една независима съдебна власт. Време е на съдиите да бъде дадена възможност да работят без натиск. Да се сложи край на поръчковото правосъдие, да се сложи край на използването на българските институции като бухалки. Крайно време е в България да започне да се спазват човешките права и България да се превърне в една истинска европейска държава. Хората, които ме познават добре, знаят, че от години водя борбата срещу нарушенията на човешките права на хората в неравностойно положение, на лишените от свобода, на обикновения човек. България е сред най-осъжданите от Европейския съд по правата на човека държави. Основни виновници за това са управляващите. Стига кражби, стига корупция, стига гаври с българския народ. Както съм се борил за единичния човек, така възнамерявам да го правя за целия български народ. Не се страхувам да се изправя срещу държавата. Хиляди пъти вече съм я осъждал, но не е това начинът. Правилният е хората да нямат основания да я съдят. Държавата да работи за гражданите си, а не само за управляващите. Строги мерки срещу домашното насилие, битовата престъпност, кражбите и грабежите в малките населени места. Действително гарантиране правата на децата и държавните институции да работят реално, а не само на хартия. Необходима е тотална реформа в здравеопазването, въвеждане на електронното управление и значително намаляване на администрацията и бюрократичните спънки в обществото. На България са и нужни интелигентни хора, хора с морал, достоинство, хора, които си държат на думата.